И здравейте хора, в днешното видео пак ще играя на MM2. Добре, първи раунд. И сме невинен. Пистолета. Искам го. Така, ето и убийцата и пропуснах, разбира се. И пак пропуснах, of course. Ето я. GG. Добре, убийцата ме гони, намерих пистолета. Добре, днес много тъпо се прицелвам цял ден. Добре, убийцата е там. Самолети. Добре, окей, GG. Добре, някой убива, но не знам кой. Тези са вътре, така, GG. Окей. Добре хора, ще спра видеото тук. Чао от мен.